Да, аз, че закъсняваме. Познато ли ви е? Често, водени от желание да помогнем, ние вършим работата вместо децата. Но така им отнемаме най-важното – усещането за победа. Преди да видим как да помогнем, нека разберем кога. Руският психолог Лев Виготски нарича това зоната на най-близкото развитие. Представете си 3 кръга. Най-вътрешният кръг е това, което детето може само. Зона на скуката. Външният е това, което все още не може. Зона на паниката. Всъщност магията се случва по средата, в зоната на растеж. Там детето може да се справи, но с ваша помощ. Как да бъдем тази помощ, без да пречим обаче? В ерготерапията използваме 2 мощни метода – обратна верига и права верига. Обратната верига е чудесна за мотивация. Вие правите всички стъпки от задачата, освен последната. Детето прави финала и получава успеха. Например, при обличане, вие нахлузвате панталона, вие го вдигате, а детето само трябва да го закопчае. То завършва задачата и казва: аз се облякох. Правата верига е за логическа последователност. Детето прави първата стъпка, а вие довършвате останалите. Когато усвои добре първата стъпка и се справя само с нея, добавяте втората. Независимо кой метод изберете, целта е една – да бъдем скеле, което постепенно се маха, за да може сградата да стои сама.